Искате да смените дръжката на вратата на фризера си. С тези стъпки ще я поправите за 0 време. Какво ви е необходимо? Нова дръжка на вратата. Плоска отвертка. И отвертка. Стъпка 1. Сварете старата дръжка на вратата. Първо, сварете капаците на винтовете от дръжката на вратата. След като направите това, можете да отстраните старата дръжка на вратата, като развиете винтовете. Стъпка 2. Поставете новата дръжка на вратата. Поставете новата дръжка на вратата на мястото, където е била старата дръжка на вратата, и затегнете винтовете. След това монтирайте отново капаците на винтовете. Сменили сте дръжката на вратата и фризерът е готов да се използва отново.